Здравейте, хора! Тук е Phantom Dragon, аз съм Fairy Dragon и това е втори епизод, ще направим 4. Това е втори епизод на Transporter 4. И в момента върчим с бяга. В принцип съм доста по-добър, за да завърша първи, ама просто не можах някакси. Не знам и аз защо. В принцип даже и не състезаваме се на този терен, защото аз и Phantom Dragon много харесваме. Особено аз много харесвам. Защото после на магистралата хвърчиш като нормален. Ние фърчехме с това. Това е Ауди. Значи вървяхме около няколко метра с 300 км, разбирате ли? Над 300. 300-301. Това е единствената кола, дето се задържа на 300 км при финиша. И то в тунела накрая. Да. Не знам как го направите, много го направите. Да, знам. Там са много завои, като се заселил и много. Чакай, бе, ти къде си тръгна, бе, барбут? Чукундура такава. Чакай, бе, Подминаха те. сега ще виж как ще ги настигна. Като аз ги настигна, че станах втори. Сега ще стане първи. Кой? Сега ви е бак душата в гъза. Гледай сега транспортера какво прави в момента. Аре, какво стана, бе? Какво стана, бе, циганчо? Нещо май изпадна от строя. Да, дигна ли 300? Дигна. Ама в тунела. Да и само можеш. Не мога, тук не мога. Той бат се баир. Значи то надолу не ще Айде, после... избра най-подходящия път. Майка му стара. Ей, стадари. Нещо на тия клипове не ни върви. Да, иначе сме много добре. Да, аз свърших на този терен с 2011. Един наш приятел, вие не го познавате, завърши 1 минута и 59. Не завърши. Завърши на друг терен, да. Добре, мога да дигна 300 без никак. За малко. И 18! Аз с колко бе? И хора, това беше от нас. Дано да ви е харесало. Ще имат още 2 клипа, които си са с друга кола. Ще ги видим как ще ги кръстим и така. Това беше от нас, абонирайте се и чао-чао.